Здравейте и добре дошли във влог номер 4 от поредицата, където играем игри на места, на които никой друг не е. Нямам идея как си създадох този навик да стана и директно да си взема камерата и да започна клипа. Малко съм хремав. Ох. И как точно преди този клип реших да настина? Ами, много лесно. Като вратата на терасата е точно до мен и цяла нощ спах така на отворена врата. И в момента хем ми се спи, хем носа ми е запушен, без коментар. Та, какъв е плана за днес? Имаме малко работа до Пловдив, след което ще се запътим към мястото и на което ще цъкаме игри. Ако е то, ще разберете малко по-късно. Сигурен съм, че ще ви хареса. И тъй като не разполагам с кой знае колко време, е най-добре да ставам. Тарикачето. Здравейте! Разхождаме се в Пловдив с ти. Браво, добре, името ми заради. Не, та хора, пристигнахме в Пловдив, бяхме малко на кафе, защото подранихте. Както ви казах, имаме малко работа първоначално. Та, сега сме се запътили към колата, след което потегляме към Коматево да свърши малко работа и отиваме към рудника Цар Асен. Тихо! Което е... С една дума на един час от Пловдив, посока София. Не ми се смей, странно ми е да говоря пред вас. Еми добре, да, че. И така отиваме сега, сега сме в Пловдив и сега отиваме към рудника Цар Асен. Добре, казах го. Видели как се говори сега на клипето така. И здравейте хора, аз съм... Колко пъти? Понтю. Аз съм много година, днес с моят влог съм... Не с вас на влог съм аз. Почти го целихме, но може би аз говоря по-добре за влогове, което е точно така, значи аз съм влогърка, да кажа. Правя клипове много често. Ето го киселяка, той винаги е кисел. Винаги е в лошо настроение, но няма проблем, защото ние сме винаги в добро настроение и това е много добре. И така, мисля, че това е и... Айде, чао! Дай. Чао! На свидание! Гуцито се чуди какво да яде. Помогни ми! Добре, помогни ми, кое ти звучи най-хубаво. Хем ми се яде пепер сирене, хем ми се яде картофено пюре. Кое ли изберем? Не знам. И аз. Ами буквално сме на няколко минути от самия рудник и пътят е просто покъртителен. Като кърчка. Като какво? Като се роси някаква кърчка. Опа! Най-после стигнахме. Вау! Това на живо е брутално. А там долу не може да се слезне. Давай ако искаш. Да, да си изкъпеш. Добре, там има пазач между другото. Виж, има пазач. Да.
Та да ви дам и малко информация за този рудник. Това някога е било мина, тъй като тази зона е адски богата на цветни метали. И това далеч не е единствения, малко по-назад, може би около 10-15 секунди в клипа, видяхте, че снимахме и още нещо, което наподобяваше това, само че беше като кратер. Това тук е може би най-често посещаемия, тъй като виждате каква е самата клетка. И това чудо е още от времето на социализма. Какво това е време, бе? Добре, време е да извадим лаптопа и да разцъкаме малко. Продължаваме играта с лагеруването. Има обаче един проблем и то е, че сейфът от предният път не се е запазил. И ще трябва да започна нов свят, който обаче няма да има туториал. Директно си започваме оцеляването, като картата, на която ще играя, е доста по-трудна от предната. Става дума за планината, така че задължително локи-токи. Имаме още доста място. Мога да взема това. Бинокъл не знам дали вече добавих. Не. Чаша, туалетна хартия. Това за студа няма да ми трябва. Една книга, може да ми послужи за подпалки, нямам никаква представа. Хубаво е да взема колкото се може повече неща, защото горе в планината ще бъде много-много трудно. Храна, вода, добавяме максимално много. Почти стигнахме лимита и е време да започваме. Така. Още в самото начало дори виждаме, че има много сняг. Чудесно направо. Ако не умра от студ догоре, ще бъде много добре. Да не забравяме да събираме материали преди това, че ще ни трябват за лагерен огън и такива глупости. Ей, там горе трябва да стигнем. Стои няколко метра. Има някаква табела. О, заек. Я да си извадя брадвата за всеки случай. Тук вече ми показва, че зоната е обозначена за катерене. Я, пингвинч! Мога ли да го убия? Хвърлих го с камък, обаче не го оцелих. Я да видя с братвата. Пляс! А, той е безсмъртен, бе. Добре, ще го оставя. Интересно как има пингвини в планината. Аз очаквах тук да има само мечки и някакви други чудеси. То пингвинчета. Така да съберем. А, пълен съм. Лошо, значи трябва да намеря къде да си опъна палатката, възможно най-скоро. Върхът, на който трябва да се кача, е в обратна посока на мен. Така че има още доста да вървя до там. О, вълк! Ай, сега стана лошо. Бягай! Енергията ми е на макс, нали? Надявам се. Тя ще ми изяде. О-оу! Уви, не е! Свърши! Оле, скачам! Абе, той му нормален ли е? Вълк ме гони, аз се връщам да се засилвам. Чудесна работа. Тук пък вече има и опасност от мечки. Са пък, какво е това? Парзалка. Не е много добра идея да се хлъзгам по снега, при положение, че е толкова студено. О-оу. Тук виждам нещо интересно. Това е пещера. Мисля, че перфектното място, на което мога да се заселя временно. О! Тук даже има и оставени неща на земята. Това е за дънена улица, ако не се лъжа. И да, тук ще бъде идеално да се заселя. Поне за първата нощ. Така, давайте да опънем една палачица бързо. Опала, да я стегнем хубаво. Между другото, този път съм се сетил да си взема и барбекю. Така че ако съвсем умра от глад, мога да си направя една хубава скаричка. Време е да слагаме леглото и да лягаме да спим. Та, следващият път ще продължим на друго място с това развитие. А сега да се паркираме тук. И да потегляме обратно към Дупница.
супер много мразя да пътувам някъде и да не карам аз. Нито мога да спя, нито мога да правя нещо интересно, но поне най-накрая се прибрах. И отново сме тук, откъдето започнахме. Леглото ми. Нещо, което може би обичам малко повече от компютъра. Та, хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още от тази поредица, не забравяйте първо. Не забравяйте да напишете място, което желаете да посетя в следващият пети епизод. За жалост, в този четвърти мястото го избрах аз. Въпреки, че ви бях казал да напишете в коментарите, просто така се получиха нещата. Не всичко зависи от нас и както видяхте, доста време нямаше от тази поредица. Не, че я бях спрял, просто нямах възможност. Та, докато е по-топло и всъщност дори като е по-студено, няма да ми пречи да я правя, така че това ще остане нещо доста дългосрочно. Та, освен да коментирате, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Лека нощ от мен.